Здравейте, приятели! Днес ще снимаме как ще играем Reload. Аз и моят брат. Но ще играем по правилата на колело. Сега ще го въртиме и колелото ще определи дали ще играем с хилка или без, с строене или без строене, или с честове или без честове. Та сега ще въртиме колелото. Само SMG. Това се брои до през цялата игра, докато не свършат релоудовете. Нека сега започваме. Първата игра видим дали ще успея да направим победа, докато сме само с SMG. Аз без помпа не мога да играя, просто трудно е. Поне на мен ми е трудно, да е. Така след малко като почне, ще се върна. Та е 3. След секунди ще се джъмпвам. Така. Вече взехме първото оръжие. Това не е. Да, това не е. То майче на релоуд, майче вече няма SMG-та. Някъде няма, бе. Толкова няма SMG-та. Защо се върна само това сбичил? Така. Чита човек, аз нямам още. Помпа! Чакай, това майче не е SMG. Окей, извинявам. Из помпа не се играе. Сега нямам нито помпа, нито нищо. А там беше много яка помпа. Смисъл, аз не съм добър. Да бях по-добре някакво оръжие. Та, приятели, това ще ми е първото клипче в канала. Може би да почнем да качвам по-често. Какъв е този късмет? Точно когато трябва само на SMG, ще се падне това, дето не се падне, когато трябва. Добре. Айде, тия имат оръжие, аз нямам. И ще стане направо мървала. Ей, това е МК. Стига, бе. Ма няма как да премахна. Не, нещо. SMG, бе, няма как да премахна SMG. Как ще премахна SMG? Добре. Дайте да се махам от тази буря. Имаме достатъчно шилдове. Имаме 3 медкита и 3 това не е малко. Даже сами ще използвам един обичай медкит, защото може да стане много страшно. Може да ми се пусне някакъв по-силен и това. Видях го. То не е един. Китка. Свършихме материалите. Как? Как ще го хитна? Не, аз не мога да го хитна. Буквално патроните минаваха. Добре, нок. Не, пикиш. Само дай патрони. Така. 10 патрона, аз няма да мога да го убия. Не. Да, на пикекс! Моля, аз той ако го убия на пикекс. О май гад. Това е нещо, става сила. Пуска само ботове. Това е... Не е SMG, това е... Не. Минус един медкит за нищо. Трябва да намеря машина за хилки.
Да, определено ми трябва. Не. Какво ще се наспални? А? 16 хитки. Ого, браво. Убит. Не, тук играме само SNG. Не. Помпа. Приятели, на вас, ако ви харесва клипчето, дайте по един лайк. Не, точно, най-хубавия снайпер ли ще пропусна? Нищо, другата игра може да е нещо по-яко. Играме само с SMG, какво? Не, ти не ставаш за челендж. Тук стоиш пипче. Никога. Добре. Чест ли чувам? Тук до мен майче имаше чест. Опа! О! От 55 метра, ама това не е нищо. Добре, бе. О, чест. Не, човек. Ето сега ще го видя. Пикек. Окей, още едно SMG хилтите са най-важни. Не, от коя помпа ще пропускам. Добре, както и. Имаме ли материал? Имаме всичко. Ако вие се абонирате с камбанката, за като кача ново видео да ви излиза. Аз почнах да качвам. Не. Маля сега се прецаках. Добре, чест. О, съм директно. Добре. Не. Нещо ми бъгва играта. Та след 12, окей. Аз мисля, че как да ги хитвам толкова да... Гледай. Аз съм един пикет. Или мен ще ме прибия по това. Добре, на Рео, какво му става, ще пускат такива ботове? Да. Това мачи сега има помпа и направо ще ме изтунди. Окей. Че ако може да има едно най-пратка, може би да има нещо яко. Но някой път ми бъгва, в смисъл показва, че играят джойстика, не знам що. Не. Какво? Али, и точно от нас. Добре, първата игра беше с само SMG. Заставаме се да играем още 2-3 рунда. Да, ще рунда. Супер. Добре, супер. Нямам хилове, имам само биг хил. Ого, кратка. Да, ако му отвърна на време. Еймбот. Ого. Няма аз и без помпа не мога. Ако искате да качваме, например, някакви различни видеа, просто ще качваме още различни, например, 1v1 или
Съвсем различно от Fortnite. Но па... Разбирам. Опа. Забутай се. Аз, тъй като съм няма кой да ме убие, приятели. Това беше